Ние трябва да го държаваме, защото много хубаво има стъпи. Бояно! Ако на тебе не ти пука за твоето дете, къде, какво прави, къде ходи, на Бог му пука за твоите деца. Готови ли сме да се молим? Дай нека да се затворим очите, да отворим сърцата си към Господ. Важно е, но има заповядане. Отче наш, който си на небесата, да се свети твоето велико име, нека да бъде твоето царство, както на небето, така и на земята. Амин. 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 Ale meri ki karam to Непрестанно към тебе, живота мой си, като мъж. Всичко в тебе има, всичко в тебе има, всичко в тебе има. Ти привичаш ме, непрестанно към тебе, и живота мой си, като мъж. Всичко в тебе има, всичко в тебе има, всичко в тебе има. Ти привичаш ме непрестанно към тебе, и живота мой си, като мъкни. Всичко в тебе има, всичко в тебе има, всичко в тебе има. Ти привичаш ме непрестанно към тебе, и живота мой си, като мъкни. Всичко в тебе има, всичко в тебе има, всичко в тебе има. Ти привличаш ме непрестанно към тебе. И живота мой си като мъкни. Всичко в тебе има,
дома ти. Всичко в тебе имам, всичко в тебе имам, всичко в тебе имам. Ти привичаш ме, непрестанно към тебе, и живота моя ти, каквото ти. Всичко в тебе имам, всичко в тебе имам, всичко в тебе имам. Ти привичаш ме, непрестанно към тебе, и живота моя ти, каквото ти. Всичко в тебе имам, всичко в тебе имам, всичко в тебе имам. Ти привичаш ме, непрестанно към тебе, Браво! Обаче тези деца стават мамерите за да не се издържа. Теза, президент, само-само, днес да направим нещо.